От цялата страна се включиха в проявата. Всяка година с откриването на летния сезон се организира и най-голямата годишна сбирка на американските автомобили у нас. Митко Тутин е горд собственик на единствения автомобил у нас – Hot Rod Ford. Колата с открит двигател е почти на 100 години. Уникалният автомобил е петият поред в колекцията американски автомобили на Митко. Те са мускулисти коли, които са с много мощност, с висок разход и които доставят съвсем друго нещо на собственика и на човека, който е вътре. За да се здобиете с такъв автомобил, има едно задължително условие, споделя Митко. С позволението на съпругата си. Значи струва много ли? Ами не, че е толкова много, но това са такива коли, които не са за нищо друго, освен за удоволствие. Ако жената не дава, нищо не се случва. В парада участваха както ретроавтомобили, така и офроуд машини и лимузини, с които собствениците им ежедневно се движат по пътищата. Поддръжката в съвременни условия вече не представлява някаква трудност, кой знае каква, защото знаете, интернет, купуват се части, пристигат и толкова. Част от изложените американски автомобили са реставрирани с години и са се превърнали в уникални експонати. За BTV новините от Пловдив, Райна Зайкова. Следват спортните новини. Приятна съботна вечер. Приятна вечер.